Днес ще играем на Rivals. Тук поскачам ви. Миро, идвай. Ево ти тук. Идвай светло. Защо остана гледали? Бях 7. Светло, идвай тук. Тук сме. Сисо, ти не при... Натисни реди. Реди. Трагичен. Да надо да заснеме. На това. Моля ви на това. Това е ново. Нали, баце? Кой мисля, че ще спечели? Ние или този? Другия. Те са ми предвчери беше. Брасата следва Миро. Ела, добре. Ама ви сте двама. Ще пребия. Няма стъпиш. Бате, ела при мене. Ето го с това. Няма хваните как. Си се чакайте пребия. Ти кой добре ще чакай? Бегай. Къде си това? Ви намерихте ли ме изобщо? Да. Бате, бегай. Ще скърча. Как ми скърчите? Сега сме най-добри се играят. Ама ви са двама! И кой да направя? Ей! Аз знам тук какво ще ви. А? Бате, бегай. Научи. Покажи себе, мишка. Къде си някъде? Отравен. Аз той забрал, не си ходи там. Не, че защото може да те гледа къде. Къде си? С някъде ръцете. Чакай, че аз не знам къде са стълбите. Бика. Той е на половинка, баце. Той е на половинка, баце. Половина? Да, на половина сърце. Коста мало. Следено. Баце, мога да ми дадеш да го убия. Чакай. Къде си се? Не, направи го. Той е зона, къде съм. Опа. Ти си трагичен. Аз ти казах, че там е забранено. Ама вижте, двама и той няма да е честно, но вие няма да се найдете. Къде си, брат? Бачи, къде е Сисо? Стълбите някъде. Не! Ами са двама. И къде е това? Още е тъпнем, още е грозно. Аре, спри! Той ти си грозен, ама нищо не казвам. Защо не се вижда? Ами това беше, приятели, за сега. Чао!